Мечка, ви сте мечоци, отборни сте си напъли. Що? Мечка, мечка. Бе, ви Тарков играл ли си? А? Тарков играл ли си? Така че мога да разбереш, какво сме заедно. Трябва да се пръсбесплатите игри, особено и такива. Варсон и Тарков. Тарков, брато съм. Мене ме питаха. Тарков е всичко друго, но не е безплатно. Три, две, едно. Газ, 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 газ. Hey guys and welcome! In today's video we are playing the following scenario. There are 5 flags on the field. In order to gain points for our faction, we have to raise 3 flags on a line. Enjoy the video and don't forget to call your hits, respect your teammates and your enemies on the battlefield. Контакт, контакт. Видяна, видяна. Не, не, не си от центра сега. Лег надолу. Лег надолу. Well, I lost my teammates, just like in Tarkov. If you know, you know. Стефан говори, на флага съм. Едно, две, три, четири, пет! My battle buddy just got in. He'll do the job. Dana.
Още един. Още един. Слушай сега как ще го направим. Като и тръгна, пускаш консумация, топче през секунда към да се удрят в уроните, да не иска да не излезе, сеш. Да го. Защото ако ми пикне, ще ме вземе докато тича. Това е просто тръгваш по руините през една секунда докато стигне. Окей? Давай, отивай. Отивай, отивай, отивай. Застани на първия прозорец, Бобка. Оцелили ме? Оцелили ме? А? Оцелили ме? А, не знам. Защото... То през това жарко. Да, ако кажеш... Ударен! Оцелен!
Не те ли маркирах? Оцелих ли те? Удар! The game ended shortly after. We lost like champs. The red faction had more points. Още не е червен. Кое? В пръста ли е, братле? Извинявай. Thanks for watching, and I'll see you guys next time.